За втори път в рамките на по-малко от година кадровиците се събраха с едно и също искане, внесено отново от Правосъдното министерство за предсрочното отстраняване на главния прокурор. Този път сегашният министър Надежда Йорданова се позова на нови сигнали срещу обвинител номер едно. В първото искане за отстраняването ми по инициатива тогава на служебния министър Бойко Рашков казах, че то е правно нищо. Сега ще кажа, че е просто нищо. За да не обида литературния жанр есе, ще кажа, че това е механичен сбор между манипулативни и неверни политически твърдения. Част от случаите, посочени от правосъдния министър, са свързани с полицейското насилие по време на протестите през 2020 година, разследването 8-те джуджета и делото Баневи, по което държавата беше осъдена за плати на семейството близо 20 000 лева. Твърденията за правно нищо сериозно ме притесняват. Влязло сила осъдително решение спрямо България от Европейския съд по правата на човека. Правно нищо ли? Пред кадровиците Иван Гешев настоя за ускорена процедура. Не се притеснявам по никакъв начин, даже държа максимално бързо и съм отправил съответното искане до пленума на Висшия съдебен съвет. Искането на госпожа Йорданова, искането на господин Стоилов да бъде разгледано при максимална публичност. Пленумът обаче отложи процедурата с поне две седмици заради липсата на правила, по които да я провежда. Предложенията по процедурни въпроси отложиха разглеждането по същество, не изненада никого. От моя гледна точка, процедурата е ясна. Нарочни процедурни правила не виждам защо са толкова необходими, за да се произнесе пленума на Висшия съдебен съвет. Новината за отложената процедура не изненада и гражданското движение БОЕЦ, което излезе на протест под прозорците на кадровиците. Оттам настояха за оставката на главния прокурор и членовете на ВСС.